Този маникюр е на повече от един месец. Вижте всичко как се задържа много добре. Дори клиентката ми, приятелката ми е подпилвала ногтите сама отпред, защото са били много дълги. Така че започвам с свалянето на стария материал. Тук съм използвала течен акригел и наистина се държи прекрасно. Особено на ръцете, които много се използват, мият и така нататък. Наистина забелязала съм, че много добре издържа. Използвам синя маркировка за сваляне на течния акригел и на геловете също. Ползвала съм Crystal Professional скотч база, която е изключително добра за подложка и наистина много добре издържа. Вижте, няма никакви отлепвания, изглежда чудесно. И след това използвам новият накрайник на Crystal Professional, диамантен, който е много приятен за работа и много ми е било лесно с него да почиствам кожичките. И тук съм използвала течен акригел за изравняване и за укрепване. Мисля, че номер 52 и сме направили този нежен дизайн.